Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в първият епизод на Resident Evil 7 машини. Адски съм хайпнат, преди да започна обаче с Къде беше пътя тук надясно, бе? Не! Качи се бързо, бъди бачица, бъди най-голямата машина. О, нещо ще ми издърпа. Нещо ще ми издърпа сам. Какъв е шансът да бръкна в някакъв кенеф и да изкарам някакъв мръсен телескоп? Дали ще мога пак да убием или няма да мога да убием? Какво става тук? Чакай! Кой е това там, бе? Виждате ли го? Виждате ли, че има някой там, бе? Са баба ти ледаше е тук, нали? Нещо страшно. А този пичага е искал просто да попръцне леко. Обаче нещата явно са тръгнали в друга насока. Кой това е? Какво е това, бе, брат? Какво става тук? Чакай. Какво е това, бе, брат? Какво е това, бе? Аз не мога да разбера какво ми говори. Брат, треснал си леко ръки и не ти се разбира нищо. You're talking to me, huh?